нов, изключително модерен противопожарен полигон изгради Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. Той е уникален не само у нас, но и в Черноморския регион. Полигонът ще се използва за практическо обучение и повишаване на квалификацията на всички морски компетентни лица. От офицери на оперативно ниво до изпълнителски състав. Идеята е да бъде създаден един комплексен център за подготовка на кадри, свързан с отработване на техните умения за справяне с различни типове пожари в корабни условия. Противопожарният ни полигон е изграден в войскови район Карантината, който се оперира от Висшето военноморско училище. Той е създаден на базата на корабни контейнери, при което е симулиран на различен тип корабни помещения. И в него се включват целият възможен спектър системи за борба с пожари в корабни условия. Противопожарният полигон е изграден по вътрешно училище на научен проект. Две специални награди за наука на град Варна получи Висшето военноморско училище за отделни елементи на научно-изследователския проект. Цялостният потенциал на град Варна беше използван за изграждането на учебното съоръжение. Всички морски институции подкрепиха идеята и се включиха в проекта. Очакваме новият полигон да осигури пълния спектър на подготовка на нашите курсанти, на нашите студенти, на офицери, старшини и матроси от военноморските сили на Република България, а също така да осигурява широк спектър след дипломна квалификация на специалисти за гражданския флот на страната. Обединяване на теорията и практиката в обучението на морски компетентните лица. Това е основната полза от съществуването на полигона за борба с корабни пожари. Квалификацията на възпитаниците на военноморско училище има международно признание. Но да се поддържа това международно статукво, трябва да отговаря образованието на всичките изисквания на международните морски организации. Това е International Maritime Organization, Международната морска организация, с всичките кодекси, които излизат, които се усъвременяват. Това са STCW, няма да ги коментирам всичките, но те имат определени изисквания към квалификацията на морски компетентни лица. Кои са тези морски компетентни лица? Значи, това са и морските офицери на оперативно ниво, които носят вахта, на командно ниво и изпълнителските кадри. За тях има точно различни кодекси, които определят квалификацията. До настоящия момент имахме една слабост, малка, не отговаряше тези полигони за подготовка на морски компетентни лица в посока на пожарната безопасност, не отговаряха напълно на изискванията. Въпреки всичко бяхме одобрявани преди всичко от Европейската асоциация за безопасност на корабоплаването. Имахме големи амбиции и действително изградихме този полигон. Доста трудно беше и в процеса на проектиране, и в процеса на изграждане, но това е единствения полигон в Югоизточна Европа, който напълно отговаря на изискванията на международните морски организации и класификационни организации. Уникалната конструкция покрива изискванията за двете основни нива за подготовка на морски компетентни лица. На цялостния полигон се състои от два основни компонента. Имитационен корабен отсек и спомагателни съоръжения, които обслужват неговото функциониране. Това действително е имитационен корабен отсек. Прилича, нали? Все пак дори и външно. Добре. Тук са заложени основните помещения на кораба, в които има потенциален риск за възникване на пожари. И ние имитираме действително пожари вътре. Има реални пожари, се осъществяват. Това е преди всичко машино-котелното отделение, това е карго-хола, карго-рума, т.е. товарния отсек. Това е жилищната кабина. Понякога хората на кораба се осъмотяват и забравят изискванията. Много пъти наш кораб е загинал това преди 30 години, кораба Балкан. От цигара в жилищното помещение, в жилищната кабина. Освен това, агрегатно помещение за пенно гасение, за въгледволкисно гасение
и което не е маловажно и в контекста на оценката на действията, които се вълшат, те са и рисковани. Първо работи си в задимени помещения с реални пожари, високи температури, така че горе на мостика там има едно постоянно, оттам се провежда едно постоянно наблюдение на провежданите тренировки. Първо с оглед на качеството на провеждането на тези тренировки, а второ, ако все пак се появи рискова ситуация, много често става, ето преди миналата година в румънски полигон, въпреки че беше на много по-ниско ниво от нашия, там загина човек. Веднага има връзка с оперативните служби на морско училище, на военноморски сили и на агенцията морска администрация. Намираме се в вахтения мостик, по-точно командния бридж на самото съоръжение. Тук са разположени изцяло командните пултове на отделните системи, които са за обемно гасение на пожарите, за ръководството, за наблюдението и за даването на указанията. От тук също ръководителя, инструктора, държи връзка с подчинения персонал, който работи конкретно за ликвидиране на последствията от съответната авария. Получават се доклади, всичко се филмира, инструктора наблюдава и по този начин приключва изцяло пожара или се стига до съответната евакуация, в зависимост от етапа на развитие на съответната авария. Отпред имаме един fire plan или противопожарен план за защита на кораб като плавателно средство с пълната екипировка и пълните възможности с указанията и всичко, което трябва да знае един ръководител. А пред вас е пулта за управление, където той получава сигнализация, както за работата на системите, така и той може да се намесва в доусъвършенстване работата на съответните обучаеми, като изцяло имаме радиовръзка, радиоконтрол, която също се чува с говорител от всички, които участват и наблюдават съответното занятие. Отгоре се наблюдава действията и се записват. Това е едно изискване на морската администрация и на морските организации за записване на тези тренировъчни упражнения, въз основа на които им се дава сертификат и им се дава възможност да растат в по-горна квалификационна степен. Тук се имитират, симулират се пожари от най-различни, на най-различни материали, които е възможно да станат на кораба, както и гасителни средства с всички системи, стационарни и приносни. Освен на курсантите на военноморското училище, вече действащите военни моряци минават ли някакви курсове на обучение тук, такива подготвителни или опреснителни, да ги кажем? Аз напросто съм изнадал от вашата информация или по-скоро от възможността да прогнозирате нещо, което действително сега е в нашите планове. Действително не само военните моряци. Основната част от нашите възпитаници са те, които плават в Световния търговски флот. 94% от завършили морско училище плават в Световния търговски флот. Така че това е една много сериозна оценка и много така сериозни са амбициите ни да потвърдим нашето до сега добро образование в това отношение. Да, освен образованието, което получават началното образование, бакалавърско и магистърско, тук се извършва и повишаване квалификацията на компетентните морски лица, офицерските кадри на по-високите изисквания в следващо професионално ниво. Да. И това нас ни радва, това ни прави съпричастни, т.е. комуникативни с хора, които плават и в нас е коректив и в нашите технологии, методики и в нашето така виждане за непрекъсна модернизация на съоръженията, които имаме. Първите, така да кажем, тестове, които направиха вашите колеги тук, възпитаниците на военноморското училище, какво показват? Доволни ли са от този симулатор? Какви са първите отзиви от тях? Да, те са изключително доволни. В момента
Така се отработват всички базови сценарии, които в последствие ще бъдат част от подготовката. В момента по същество върви освояването на използването на различни типови противопожарни системи на нашия противопожарен полигон и наистина резултатите са изключително обнадеждаващи. Най-честите причини за възникване на корабен пожар са по вина на личния състав при конструктивни недостатъци, скрити дефекти, недоброкачествен ремонт, износеност и стихийни условия, случайни обстоятелства и умишлени действия. Какво казва науката? Кое е най-опасното място за възникване на пожар на един кораб? Там, където има трите компонента на корабния триъгълника на корабния пожар. Там, където има високи температури, там, където има лесно запалими материали и там, където има достатъчно кислород. Това са трите компонента на пожарния триъгълник на корабния пожар. Значи това е преди всичко в машинно-котелното отделение, където има машини, топлинни машини, където има достатъчно нефтопродукти и където има, разбира се, достатъчно и кислород. И там, където е най-натоварено на кораба. Истина е, че навсякъде може, както ви споменах преди малко, и в жилищната кабина може да става. Но преди всичко човешкият фактор е този, който определя резултатите и от превенцията, и от борбата с възникнали пожари. Ако приемем, че сме на реален кораб и възникне пожар, има ли отделни модули, които са обучени да гасят пожарите, или всеки един военен моряк трябва да има подготовка и да се включи наравно с всички за овладяването на пожара? Естествено, че всеки един моряк военен, който е част от екипажа на кораба, там идва екипаж, е необходимо да познава своя кораб, да познава средства за пожарогасение, за ликвидиране на авариите, но в зависимост от това каква е позицията или къде се намира по време на констатация на съответната авария, той трябва да вземе съответните мерки, както е разписано в инструкцията. Но, въпреки всичко, в структурата на корабния екипаж си има организация, аварийна партия, която е комплектована както за разузнаване, така и за конкретни действия, за евакуация на пострадал личен състав и за предприемане на съответните мерки, за изолация на отсеци и за вземане на нещата в сериозни ръце. Тоест извеждане кораба от ситуацията и съответното възстановяване на неговата боеспособност, ако е търговски плавателен съд, на неговите възможности за извършване на прехода до най-близкото пристанище или в зависимост от аварията за отстраняване на щетите. След преминаването на двете нива на обучение, морски компетентните лица получават конвенционален сертификат, който е задължителен за качване на кораба. С него се удостоверяват придобитите знания по организация, разкриване, борба с пожарите и превантивни мерки, както и по подготовка на документацията и ръководството, което трябва да умее един морски специалист, за да управлява кораб.